И здравейте хора, днес мисля да започваме ново оцеляване синглплеер или мултиплеер, ще видим. И мисля да е синглплеер, не синглплеер, т.е. мултиплеер, обърках се. Но ще спра клипа за малко, за да намеря някой яко сървърче. И спирам клипа на пауза. Така хора, като влезнах, сървъра ми даде тези работи. Така ще да сложа броната. Броната си я енчаннах. Свои левели. Така де. Значи във всеки сървър дават по нещо. Чакайте малко. Да покажа сигурно в първи епизод къща. Каза се в PvP. Това е на един мой приятел къща. Ще има описанието на 172. Това е къща. Това е къща на също един билдера. Къща на билдера. Тя не е довършена. Ще някой му скапа. Бавно зарежда чунковете. И така тук е сравнено. Тук ще се прави гърче. Цяло. И така нататък също има такова. Нататък също имаше една къща. Той тук имаше една къща, но не се разруши. Ето е къща. Ето е като цяла къща. Ще само се намаля звука. Тоест... Ще малко. Така, извиняйте. И това също на един мой приятел къща. Почти всичките къщи са на един мой приятел. На мой приятел обърках се. И да. Там е... Вещо е... Там е... Jump евента. Там хем евент, хем jump. И... Ох, ключи съпчката. Така ли да почваме да си правим къща. Така. Тук пак ще строи нещо, но не знам какво. Клиповете са по 10 минути сигурно. Ребе, и много преценката с него скоро горе. Столи да бъда... Те ни лага, бе, като се изключва, бе. Снимаме с бандикам, защото нещо... Другата програма ми се прецака и снимам с бандикам, като бандикам. Когато лага и като гъс. Като снимаш. Надявам се да не се чумкат някой да спава тятка. Така. И да, ще вземам нов микрофон, който се чувам много по-добре.
Не, то, с което съм си казал някакъв бъхтан. Това 5 пари ми струва. Мисля, че ще парам. Те малко дърво се съберем. Така може да се чува звуците от играта, защото малко ме дразнат. Вижте какъв е енчанта. Така. Чу се кажа да... Къща, влизайте. Ще дам линк към Facebook страницата на сервера в AMPP. Сигурно ще събирам ресурси. Други епизод ще правя къща. Епизод няма да е много дълъг. Надявам се да ни лага толкова, защото сигурно да ми се оправи другата програмка, че не знам, сте си кошмар. И 19 фотоса ми върви. Пантикам лаги. Събирам всяко дърво. Да казах, че силно ще има парица, нали, в Leisure няма да има, защото нещо ми се бъмна играта и... Така е. Ще приключвам това да събрах достатъчно ресурси. Не се знае, може и да съм почнал другия епизод къща, не се знае, тя ще е някаква, сега е някаква огромна. Да, се признавам с хостом сервера, но няма да читвам нищо. Сега да ви кажа, че няма да читвам, защото игра чисто, аз не читвам. Аз го хоствам, сервера ни лаги, има повечето да ни против лаг. Ако се мъча и да спамите такива работи, да знаете, че са банва по IP. Някой път, ако спамите толкова много, може да и бан чава. Аз не банвам. Там кохостера се занимава с тези работи, той пише правилата. И онера, естествено, той и горе-долу като мене. Но хостера си главния. Много хора знаят, че онера е най-главния, но хостера е най-главния по принцип. И ето хостер, някой да лъжа. Ще правя поредица тук. Това беше хора за този клип. Надявам се да ви е харесало. Пишете в коментарите на кого да снимам. Да, ще дам линк към Facebook страницата на сервера, ще дам IP-то в сервера. Сервера е на 1.7.2, дори във Facebook страницата има IP-то на сервера. И така, надявам се да влезете в сервера и да ви хареса. Скоро ще може да влизате в сервера на 1.8.3, на по-нови версии, така ще се правим. И това беше хора. Това беше от мен. Вие бяхте с Маняка БГ. Довиждане.